Здравейте, твичери! Намираме се във Видин и сме тръгнали по следите на най-трудната риба за хващане. Коя е тя, ще разберете малко по-късно. Нужни са 10, 15, 20 излета, за да може да хванете дори една риба. По следите сме на страхотен хищник, който няма зъби, но въпреки това е един от най-свирепите хищници. Убива със скорост, с удар. Надявам се да ви покажа тази уникална риба. Тук мръдна нещо. Тук за 5 минути мога да ви охапат толкова комари, колкото в София мога да ви охапат за 2 години. Така че съм предприел мерки с това нечовешко изобретение. Определено това е най-бързия хищник в България. Надявам се да успея да ви го покажа. Ай! Тък, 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 няколко пъти го присеца и го оставя леко да потъне джига. Отиде белия кец и жертво приношението. Тук имаш дълбочина, ли? Сега ще ви запозная с Кристиян Милков, той разпера джия тук по Дунав, даже разперската ми група съм е поверил на него, той да се управлява. Лови разпери от колко вече, 10 години? Еми 10 няма, от 7-8 се затварих като бех по-малък и... И си редовен от тогава? И съм си редовен от тогава, да. Я кажи сега, последните 5 дни, какво хвана? Последните 5 дни е някаква страшна смърт по този нашия Дунав. Капо си? Капо съм, с изключение на един случайен сом. Да. 5,5 кг изкарах. Обаче си търсил разпери. Търса разпери, бели риби, няма никакви заходи, все едно, че ги няма във водата. Викаш, трудна риба е. Яко. Непредсказуема, прави какво си иска. Има такива моменти, дето не мога да излъжеш една. Има такива, дето направо ги сцепваш. Обаче си трябва постоянство и упорица. Е, това е най-важният фактор за успех. Нупа на Дунава никога не си сам, като гледам комари има много. Има доста, да. Въпреки че тази година са доста малко. Къде са доста малко? Мене ме нахапаха 10 минути. Аз съм забравил, отвикнал съм. Отвикнал си, то по принцип не може да се фърля от комари. Давай, давай, аз сега ще ти покажа какво тайно оръжие съм взел. Викаш като заметнеш и ти намаляват кастинга с 5 метра. Да, да. Еми, това е, хора, прогнозата не е хубава, като е била високата вода, Кристиян е ловил, но сега като е спаднало нивото 5 дена, всяка сутрин ходи и капо. И такова се очертава и при нас. Ще упорстваме тука, мястото е брутално, сега ще ви го покажа и с дрон малко по-късно. Вижте какви бързи е тука, трябва да ври от разпер точно. Е, поетия, разливчета, водовъртежчета, смяна на течението на водата. Точно е тук би трябвало да може да ги излъжеме, защото в спокойната вода шанса е нулев. То какво трябва да има за разпер? Бърза вода, прагове, препятствия. В бързата вода стои, да. Дълбочина трябва да има, хубави са местата с прилежащи плечини, пясъчни коси, камъни, едри. Сега някъде откъдето да дебне и да го изненадаш и да, да въртиш бързо. Ти като гледам въртиш доста бързо. Еми горе-долу, така, да. Така викаш, се върти за разпер. Сравнително бърза проводка, да. Разпера ловува със зрението си и много бързо усеща измамата и е много хитър, така че трябва да се върти бързо и в такива места, където няма време да реагирам и просто минава при мамката и удря. Но за сега даже и го няма, не го виждаме и да скача. Дано по-късно излезе. И та от хубавите. Я да носе напълни чапарето, я дай да ги снимаме ти, браво! Това. Как му викаш на това, Карагьоз ли е, Дунавска скумрия? Не, скумрия. Скумрия? Не, ама не е Дунавска. Да. Тя е морска. Морска. Тя идва тука и си фърга хайвера и пак се връща. Да. За определено време, сега след 7-8-10 дена ще изчезне. Викаш, няма да има изобщо. Ага, няма да има. Иначе са хубави борбени риби, а? Ага, борбени са и много бързи. Много бързи? Много. А за... Обаче за ядене, викаш, са костеливи малко. Костеливи са. Ама па хубави морс... Има... Са морски, имат вкус. Имат вкус на морска риба. Да. Красиви са, красиви са. Ага. На Гърция у реките влизат пак същия вид, подобен вид на тоя. Ага. Обаче е такива. По 2-3 кг и е толкова дебели. Охо, дабо! Браво, по две, по две! Една голема и една малка. Добре. Първия разпер.
първия разпиус за деня. Ей го на! Първия разпер. Ето я неуловимата риба, хора. Опа! Иве! Удари! Голем кеф, ти изгутли си, аз съм записвал човек 58, имам удара, след това имам как изключвам. Ето поне спасихме капото на джикче на Урфенс. Евала, не сме капо. Как удари тоя скумрик, тък му си помислих, че е дребно разперче, а тоя скумрия от надедето. Ето шо им се късат устите, вижте колко са. Ей тук така беха и фрисите. Хареса му перцето на джикчето. Ето я какво представлява дунавската скумрия, преди малко ви я показахме. Оп! Обаче са много неконтролируеми тия риби. Вижте и устата какво представлява. Но тук има, може би с 10 см по-дълга от тая са най-големите. Това удари на дребно джикче, на джикчето удря на лайта 2.10. Та направи голям кеп, въпреки че рибата не е толкова голяма. Прилича на разпер, но не е разпер. Търсенето продължава. Фанах някаква риба, бе. Стига, аз така скумрийка не съм и виждал, човек. Гледай, аба аз чудя какво ме почуква, а то сигурно е такива. Яло гледай това. Не има такъв кеф на джиджикъс. Колко фана? Та има 200. Ехе, браво. Ети още една, че. Същата, бе, на ударени на изкуствените примамки. Ага. А ти кой викаш от тука, нека там ти бият. Там, а. Айде, чао, жив и здрав! Чао и на вас! Явно, че разперите няма да ги хванем днес. Мешено е, пълно е с скумрия. Предполагам, че това бърка, защото хванах и едно едкова скумриче, което разпера преспокойно може да се храни с него и нямаме шанс да го хванем. Така че отивам да вода малкия за риба и следващите дни продължаваме да търсим неуловимата риба. Ай! Тротуичери. Започва дунавското приключение в Видин. Тук сме с сина ми, тък му бях решил да си починат. До 2 часа качвах видео, той ми скочи в 5 часа сутринта на градите и ме изкара да ловиме попчета. Боби, хванахме ли първото попче? Да, ето го, псишето е! Дай пет! Гоня си мечтите по реките за късне. Баща ми ме научи да ловя кът бях на пет. За живота подари ми печелившия биле. Щастлив съм, че на риболова станах фен за клет. Да, това е по-голямо, браво. Добре. Браво, бе, виж как почина да си ги ловиш. Хванах го! Той май най-големия, а? Да, най-големия. Дай въдицата, дай въдицата. Да, този е, верно е най-големия за деня. Леко с куката. И този е най-големия за деня. Добре, ти го държиш с въдича. Дай да приблизи го до мен. Така, ма къде тук хвърля? Тук бяха най-многото попаци. Къде? И ако ти тежи, си я подпри. Хвана! Браво! Ой, той е голям! Тате ми попачето! Йей! И той има голяма уста, бе, тати. Да, голяма си е, да. Дай го да ведем да го пустим, защото ще добре. Много ще боли червичета, но ми трябва само един червичета. Точно така, навърха, да, едва. Да мърда много. Тати, ти го хвана, служи въдицата, както съм те учил. Тая въдица не е от тия детските шиещи. Да, ти откачи папчето, ти казвам. Гледай го. Какво искаш? Сега гърми. Искам едно папче. Комбинацията е един път. Аз записвам клип за рап песен на хората, правят паневритмия. Ядем и отиваме за риба, нали, Боби? Да. Стартираме лятото програма за риба. Боби, при децата ли искаш или за риба? За риба. Сега гледаш и веднага, щом потопи плувката, дърпаш, защото гледа много бърз, не е като попчето. Следиш опънато да е постоянно. Сега като мине на там зад това, ще кува. Не бе, е там. Тъй я следях един огромен оклей там. Червено перка. Първата червено перка. Червено перка ли пък сега хвана? Да. Ваня, казах ти, че има червено перки, а питах ти да ми вярвам. Да, къде е това червено перка ли е? Ето я. Огромна е. Това е маздруга. Маздруга? Това е много рядка риба.
Каква е? Много рядка риба, мъздруга. Има я само в Дунава. Отличава се от другите риби, виж по устата, голямата уста и перките и става до 3-4 кг, може и 5. Да, страшна мъздруга. Айде върни я във водата. Не би защо да я връщам. Връщи. Защитена. Айде. Защитен вите, връщи. Защитен вите. Рядка, връщи. Айде мъздружки, отплувайте. Хвана ли го? Да, хвана го. Браво, чакай, аз ще го откача. И то е по-голям от предишния, видиш ли? Да. Защото му сложихме два черве. Мамо, тази хвана оклей! Леко, леко. Той оклей е много бързо умира. Видя ли го какво представлява оклея? Да. Дигай се, засичай. Върти, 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 върти. Хвана го дорасло. Върти. А голям черен попак. Видя ли? Ау, че черен попак. Видя ли на дълбокото какви попаци? Хищене! Хищене с голяма уста. Има червени на очите. Да, значи е хищник. Бързо разпера, обича много бързо. Да. Хванах! Хвана ли? Да! Чакай да не щупиш въйците. Хванал си водораслите. Стой, стой, стой. Не бе, откачам от този разпер. Да, хванал съм водораслите. Видя ли колко е опасно? Заби се в натати бузата. Дърпа ли много? Бебе попче. Бебе попче е налапало 6 черве. Боби, Боби! Я виж какво прави върха. Следиш ли го? Да, следа го. Давай засичи. Дигай на високо въдицата. Високо. Трябваше да го изчава. Този е разпер. Абе не е разпер. А, запачка е. Това е наше. Да, това е наше. Събирай го. Свърляй го в кепа, после го изхвърлим. Всички буквуци. Дори и тия дет не са наши, за да не ни е мръснувате. Събирай. Да, тия са на някой лош чичко. Не пипай чашата, аз ще я взема. Вземи шишето. Айде шишето. Това е на някой лош чичко си оставил буклуците тук. Хайде. Браво, хвърлихме всичките буклуци. Ама ли да, да се снимаме с попчетата поне? Да, може. Ето, браво. Имаш си снимка и с попчетата. Айде връщай ги сега. Връщай ги всички. Натупахме дребосъците, сега продължаваме битката за разпера да спасим разперското капо. Хванах няколко попчета, ама бяха гигант. Та разперът ми направя ми дръпна и ми скъсва. Интересно му е, забавлявам. Да, айде Боби. Сега отивате ли идвате? Кажи чао, тръгваме си, прибираме се, че слънчаса. Много. Твичери, слагам късмет в бутилка. Слагам ваучер в бутилка. Който го намери, може да си пазарува от twitchfishing.com. Ще пусна такива и на морето, така че следете канала и гледайте какво имам по брега. Ако видите бутилка вътре, не влизайте за нея да я взимате, изчакайте да стигне до брега и тогава хвърлям бутилката много навътре в течението и към Лом или Русе, а може и на Черно море да я очаквате, ако никой не я взема. Където отиде там. Успех! Ударете им палец нагоре. Продължавам, имам още 3 бутилки да хвърля и ще ги хвърля в различни клипове и на различни водоеми в страната. Имам 3 часа преди да се стъмни да се опитам да хвана разпер. Първия път, който ловяхме с комрите, отидох за 3 часа. Сега ще ми е втория излет, вечерен, един сутрешен и един вечерен риболов. А момчето каза, че 5 дена подред е било капо, така че шанса ми не е голям. Шибнете малко лайкове и се абонирайте, за да ми донесете късмет, пичо. Дай! Е, това е любимия цвят. Кенди. Lucky Craft Candy, Anton 21 Candy, още едно Candy, обаче разпери няма. Първо, че нивото е ниско, второ, че има водорасли, сега се чух с един приятел от Козудуй, който ги ловихме, есента обикаляли с всички острови и от лодка и пак града. Никакви разпери, но стига оправдания. Ако и този път ме предадат винските разпери, есента в Козудуй ще ми скъртим чинетата. Чувате ли този тъп звук? Тъп. Клуп, сега спря. Опак. Това е звук от кльонк, с него дигат сомовете. Самия звук имитира хранещ сом. Когато сомът се храни на повърхността, той смуква жертвите си, като издава точно същия звук, който го чухте преди малко. Глуп, глуп. По същия начин работят и клатушките. Когато ловим сом с клатушки, при пляскането на клатушката също се получава този звук. Също може да го направите и с широк джик. Като плясне отгоре, си чуваш точно е това. Чуп, чуп. Дига се и той да види какво става и тогава захапва желязото.
Е, тук лежат под понтоните, обаче тия градските са най-хитрите кучета, които познавам. Това трябва да ви е при мамката имитация на оклей. Добър вечер! Излиза ли нещо? Нямаш проблеми. Какво ти трябва? Червите? За сега няма, но няма да се така. Ние сега започваме. Излезе, да. Мамката е хвърлена? Точно така. Пък каквото дойде? Не на, с макара на дънна въдица, ама не е пуснала аванс на стойка такава, да. Забила там в камъните. Вика, аз съм отишла там, си говори с някой и по едно време пада въдицата, аз докато тръгна, тя вика ти. Некой бе умрен чок. И не само на нея, и на други там пенсионери покрай нея, същата работа. Минава белата мрена и заминава. Не. Той канал е пресъхнал. Разучвач. Излезнаха яко комари в тия джунгли. В 11 часа на обяд, поне като бяхме с детето, видях един да подгони, а сега даже и не вгонят. Няма ги никакви разперите. Ще дойда друг път, когато имам повече време, да ги потърся по-сериозно. Никога не се отказвайте от мечтите си и ги гонете до край, до дупка. Това е, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, не забравяйте да ударите им лайк, абонирайте се, защото следващия път ще ги размажа разперите, обещавам. Ай! Продаваш ги ник не онлайн, да. Само на улицата. Добре, я пусни нещо да чувам. Пускай, айде, повреда в матрицата съм си избрал, да. Давай. Ама го слуша? Да, бе, слушам. Без да коментираш преди да се слуша. Добре, слушам. В главата си имам повреда, не мога спра да реда. Спирам непознати от среда до среда. Нали съм стрит трапер, улицата ме отгледа. Права лудница, стендап и никой да не седа. Убивам те с рими заредени пистолета, защото рапа ми е олд, не се кефа, пише мета. Не бе, няма драма, че не си видал касета и че твоята мадама май се кефи на рапета. Повредени мозъци, си отдигам, щом сме на матрицата заложници.